утро, мили хора! Вълшебен ден да си пожелаеме. След като видях хубавия изгрев, излизам навън. Всичко е сиво. И си мисля, ето това е момент, в който можеш да разбереш защо и как всеки си живее в неговата реалност. Всичко е съвкупност от малки моменти. Какво ще видят очите ти? Какви картинки има в твоята главица? Това са нещата, които материалите, с които ти сътворяваш твоите филмчета, твоята реалност, твоя живот. Какво виждаме, хора? Всичко е скъпо, хората са болни, нямат какво да ядат, папа-ляпап и така нататък. Що? Защото това постоянно ни се разказва. Искате ли да си опитате да си представите, че всеки един, дори и тези, които нямат какво да ядат, които ще се родят и след няколко часа няма вече да ги има, те са дошли, тяхната душичка да преживее този момент. Ясно е, че когато всичко е хубаво, всички знаеме как. Обаче, когато не е хубаво, знаеш ли как да излезеш от нехубавото и да го направиш хубаво? В цялата тази лудост, в която живееме, един убива, друг краде, третия е болен, четвърти няма какво да яде и ето, 1-6-6-9-9. Къде ви е фокуса? Поискате да видите с каква настройка се събуждате. Трябва да ходя на работа, скапано гадно. Не, ще бъде един хубав ден. Ще ми се случват хубави неща. И каква е дефиницията ти на хубаво? Какво значи хубаво? Чувството, което ще ти даде, как ще резонира? Хубаво. Къде ни е фокуса? Какво виждаме? На една улица живеят и щастливи и нещастливи.